Здравейте, аз съм Анилия. Днес ще направим сутрешна йога практика. Започваме като събираме стъпалата, доближаваме палци близко едни до други, петите остават леко раздалечени и свободни. Опитваме да се балансираме еднакво върху двата крака, да се съсредоточим върху тялото си, да успокоим дишането. Отпускаме раменете. Изтегляме върха на главата нагоре, за да издължим врата. Опитваме за кратко да обърнем внимание на дишането и да изравним вдишването и издишането, т.е. да вдишваме и издишаме с еднаква продължителност. Задържаме така за няколко дъха, да подготвим тялото и съзнанието за предстоящата практика. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Започваме с кратко раздвижване на тялото. Вдишваме в средата. С издишане извеждаме глава към едното рамо. Освобождаваме шията по страничните линии. Вдишваме към средата и извеждаме към другото рамо. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Връщаме главата в центъра. Едно вдишване и издишане. На следващото вдишване ще започнем да извеждаме брадичка нагоре. Освобождаваме предната линия, освобождаваме гърлото, щитовидната жлеза. С издишане протягаме върха на главата напред, за да освободим шийните прешлени, да разтегнем мускулите от двете им страни. Бавно, с внимание към тялото, без да насилваме движението, без да насилваме дишането. Един от основополагащите принципи в йога е принципът за ненасилие или ахимса. Съответно, не насилваме тялото, напротив, правим движението там, докъдето е леко и удобно. Завършваме, връщаме глава в средата, оставаме в поза планина. С вдишване извеждаме ръце над главата, протягаме високо нагоре, сплитаме пръсти, изтегляме показалците нагоре и задържаме за няколко дъха. Това е друг вариант на поза планина с протегнати нагоре ръце, за да разтегнем коремните мускули, да повдигнем гръдния кош. Така ще разширим пространство в тялото, ще освободим място за дишането да стане по-пълноценно. Ще подпомогнем функциите на вътрешните органи. Вдишваме и издишаме дълбоко през носа. 5, 4, 3, 2, 1. Вдишваме в средата. С издишане изтегляме ръце в страни от тялото, пускаме тялото и ръцете напред към краката, издържаме за няколко дъха, напълно отпускаме тук главата, оставяме да натежи изцяло към земята, за да позволим на шийните прешлини да се освободят, гръбните мускули да се разтегнат. Силно притискаме стъпала към земята, за да позволим на краката да се разтегнат по задната линия. Освобождаваме в тази позиция както гръбначния стълб, така седалищния нерв.
и мускулите по цялата задна линия на краката. Вдишваме и издишаме. 5, 4, 3, 2, 1. От тук протягаме ръце напред, тялото следва тях и бавно с вдишване и издишане изправяме. Издишаме, връщаме ръце покрай тялото, почиваме за няколко дъха, напълно отпускаме ръцете, усещаме височината на торса, в същото време стабилността на стъпалата. 4, 3, 2, 1. И от тук ще продължим с няколко пози за баланс. Дишваме, изтегляме ръце високо над главата, събираме дланите, стъпваме с дясното стъпало, като поставяме пръстите в страни, насочваме коляното навън и преминаваме към поза дърво. Най-лесната позиция е като оставим стъпалото стъпило на земята. Може да проверим, като леко преместваме стъпалото нагоре по вътрешната линия на крака и изкачваме нагоре, като най-високата позиция е във вътрешността на лявото бедро, като целта на позата е да успеем да запазим баланс, не височината на крака. Задържаме там, където се чувстваме стабилни, с вдишване и издишане. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дишваме в средата и издишаме. Връщаме ръце пред сърцето, бавно връщаме стъпалото. 1 вдишване и издишане в средата. И когато сме готови, сменяме стъпалата. В балансиращите пози е важно да изберем точка пред нас, в която да съсредоточим погледа, за да помогнем на баланса на тялото. Можем да останем и с затворени очи, но е важно наистина да успеем да запазим равновесие в позицията, да се чувстваме стабилни, спокойни в нея. Още няколко дъха. 4, 3, когато сме готови, може да изтеглим ръце над главата. 2, 1. Дишваме в средата, с издишане връщаме длани пред сърцето, пускаме стъпалото, дишваме отново в средата, от тук изтегляме ръце над главата и ще продължим с поза стол. Държим палците свързани един към друг на стъпалата, петите леко раздалечени. Таза преместваме хубаво напред, за да облегчим, да изравним зоната на кръста. От тук вдишваме център и с издишане започваме да сгъваме краката през глезените, коленете и пускаме седалището надолу, все едно се приготвяме да седнем в стол. Разделяме дланите, насочваме пръстите на ръцете нагоре, държим стъпалата стабилни към земята, ръцете теглят напред, стъпалата активни към земята, пускаме опашната кост надолу и задържаме за няколко вдишвания и издишания. Отново балансираща поза, поза в която създаваме сила в краката, освобождаваме гръбначния стълб, отпускаме прешлените, издължаваме гръбните мускули. Дишваме и издишаме. 5, 4, 3, 2, 1. С вдишване изправяме. Събираме длани. Извеждаме тялото назад в лек наклон. Поглеждаме нагоре. Изтегляме брадичката нагоре, за да освободим шията. Не пускаме главата да натежава, за да не пресираме шийните прешлени. И задържаме за няколко дъха. 4, 3, 2,
1. С вдишване се връщаме до средата. Издишаме през сърцето, извеждаме ръце покрай тялото. Почиваме за едно вдишване и издишане. И ще продължим с слънчевия поздрав, който е много подходящ за сутрешна практика, тъй като задвижва всички функции в тялото, активира мускулите, подготвя ставите, костите. Събираме длани пред сърцето. С вдишване извеждаме над главата, лекнако на тялото назад. Издишаме, пускаме към земята. С вдишване извеждаме ляв крак назад. Дясното стъпало остава между дланите. Поглеждаме напред. Приготвяме се с издишане, преминаваме в куче. Към поза дъска задържаме дъха за кратко. Издишаме, пускаме колене към земята, вдишваме в кобра. С издишане отново преминаваме в куче. Вдишваме, извеждаме ляво стъпало между дланите, поглед напред. С издишане събираме стъпалата, отпускаме главата и тялото. Вдишваме нагоре. И завършваме, като връщаме длани пред сърцето. Така можем да продължим с няколко цикъла на слънчевия поздрав. Там, докъдето тялото ни се чувства удобно и комфортно, без да го насилваме, нямаме нито ограничения, нито пък крайна цел. И тъй като всяка практика е важно да завърши с релаксация, с отпускане, преместваме се, за да седнем на земята, като тук може да разположим краката в поза ромб или в лотос. Избираме позата, така че да бъде удобно да останем седнали за няколко минути в нея. Когато почиваме в седяща поза, избираме най-удобната за нас. Тук е важно да можем да се разположим удобно върху двете половини на седалището, да можем да държим тялото изправено, гърба изправен, висок. Ако сме в лотос, коленете държим в равнина, на еднаква височина, петите са построени една пред друга, центрирани пред тялото. Когато сме готови, отпускаме рамене, лопатки, прибираме брадичка към шията, изтегляме върха на главата нагоре. Обръщаме длани нагоре, така че да освободим дланите и пръстите на ръцете, да нямат контакт с тялото. Успокояваме дишането. Първо усещаме дъха си, опитваме да го чуем. Опитваме да вдишваме и издишаме, като на ум отброяваме до 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1. И така продължаваме за още няколко вдишвания и издишания. Оставаме съсредоточени върху дишането, върху усещането в тялото. И когато сме готови, събираме длани пред сърцето, изтегляме лакти в страни, прибираме плътно брадичка към шията. И благодарим.